Поръчват си орехите. Главният шеф вече свърши тази работа с долния блат, но сушефът е и quality control също време, нали същите. Затова той ще мини по стъпките на шефа. Няма ти сигни за втория блат обаче. Нищо. Нищо, ама втория блат е заден отгоре. Сега горе ще бъде супер представително. Да. Предварително бяха смачкани в този налов плик с един буркан с зверско чукане и блъскане в блата, както само сушефът може да прави. Но това осигури сравнително хомогенно разбиване на орехите. Някои от тях са дори по формата на прах. Всички орехи ще да бъдат по формата на прах, ако шефът не беше спрял сушефа на време. По краищата. Така, последните орехи са нещо нефери, не иска да излизат навънка. Така по краищата. И сега просто с едно такова бързо и ловко движение на ръцете се осигурява хомогенното покритие на блата от смелените орехи. If you know what I mean. Айде, слагай ги във фурната. Измивам ръцете, защото са пълни с орехи. Фурната вече ни извести, че е достигнала нужната температура от 30 Фаренхайт или 170 Целзий, което означава, че може спокойно да слагаме ботовете да се пекат. Колко време? Според инструкциите това трябва да е между 20 и 30 минути. Моля пък да видим. Да, не, 30-40 минути. 30-40 минути. Окей. Тук трябва да има някакъв таймер или нещо такова. Ето. Да, ето това часовниче. Това е яйчице всъщност. Го нагласим за 40 минути. Аз съм привърженик на по-изпечените продукти. Така, оставяме го. След време ще почне да звъни много сериозно и кучето ще почне да лае също много сериозно.